Уважаеми колеги, ще бъда кратък. Смъртта не е повод за многословие. Искрени съболезнования към семейството, близките, приятелите и колегите на младшия инспектор Петър Бъчваров. Българската държава ще направи необходимото, за да защити паметта на Петър и живота на българските мъже и жени, които охраняват българската граница. Убийството на границата задейства лавина от версии, предположения, анализи и коментари. И обвинения, разбира се, както и прехвърляне на отговорност. Служебното правителство носи своята отговорност за разрешаване на наследените кризи вече почти 100 дни. Толкова време мина от 2 август. Припомням, че обикновено 100 дни е време, в което едно редовно правителство има привилегията да разполага с кредит на доверие. Служебното правителство нямаше това време, даже и 100 секунди. Политическите изказвания за причините довели до убийството на границата смущават с безпаметност. Да носиш и да сочиш с пръст служебното правителство като отговорно за смъртта на български полицаи, за да отклоняваш вниманието от основната задача, която имат политическите сили в момента, съставяне на редовно правителство и приемане на неотложните закони, е проява на неуважение към българските граждани. Когато говорим за сигурността на българската граница, всъщност говорим за националната сигурност и суверенитета на българската държава. Всяка неточна дума срещу нашата граница е изстрел срещу авторитета на България. Да почетем паметта на младши инспектор Петър Бъчваров с едноминутно мълчание.